Ръкопуството много хора не го считат въобще за грях. Казват, ама това си е естествена потребност, аз се чувствам самотен, нямам си другар в живота, нямам си приятелка, нямам си приятел и съответно аз не мога без това нещо и така още взето казват, че нали, естеството го изисква. Всъщност, ако видим какво пишат светите отци и ето, не просто светите отци, това го пише в Свещеното писание. Светият апостол Павел в първо послание към Коринтяни 6 глава директно казва, че ни идолослужители, ни прелюбодейци, ни блудници, ни малакийци. Малакийци, това е гръцката дума, малакия е гръцката дума за ръкобудство. Казва, ни малакийци ще наследят Царството небесно. Тоест, това се оказва тежък грях. Той го слага наравно с другите блудни грехове и дори с идолопоклонството. Тоест, това не е толкова безопасно, както си мислят някои хора, ама то, нали, дет се вика, отвътре ми идва. То може да ти идва отвътре, ама то много неща може да ти идва отвътре да избиеш, нали, училището, дет се намираш и трябва в крайна каща да имаш критично мислене, да разбереш, че това не е правилно. Мисълта ми е, че тук, разбира се, трябва борба. То е много лесно да ги нахвърляме тия неща, но в крайна каща всичко това изисква борба.